Здравейте, приятели! Това е първия брой на Изворче за месец септември. В началото на деветия месец от годината ще отбележим с 9 музикални изпълнения. Те са нашия специален избор за вас. Специално за вас. И специално за старта на септември. Започваме с първото изпълнение за днес. То е атрактивно и много-много интересно. Точно като за откриване на предаване. И точно като за откриване на нов месец. Господин Кайков, радвам се да се видим и тази година. Аз също се радвам. С какво се представихте този път? Ами с родопска свита, как традиционна на гайдарска, която я свирам почти навсякъде, само че в различни модификации. Колко деца обединява вашия състав? Ами за сега са 7 човека. Като имаме други групи, ама те са в други читалища. Специално родоземско читалище са 7 деца. Как стоят нещата при вас?
Има ли интерес от децата специално към свиренето? Има интерес, но по-слаб. По-слаб вече. С годините става по-слаб интерес за гайдите. Как според вас могат да се мотивират да едни такива участия? Дали биха могли да стимулират други деца? Със сигурност ще ги стимулират тези участия. Няма как да не ги стимулират. Трябва да има повече. Това е, но читаващите са притиснати финансово и много трудно вече мога да ходим на повече места. Трудно ли е за едно дете да овладее каба гайдата? Не е лесно. Селяма не е лесно. Никак не е лесно. Питайте децата, те най-добре ще ви кажат. Колко време отнема, за да може да просвири едно момченце? Ами, първата ми година около 5 месеца, докато започнам с упражненията и вече песните, които започна да ни дава. И така малко по малко и с упражнения става. Трябва много репетиции. Да, много репетиции, да. Ти редовно ли ходиш на репетиции? Ами да, вече 5 години ходя на репетиция и с танците, и с гайдата в нашето читалище и с групата за изворен фолклор. И радвам се. От това разбирам, че ти допада фолклора, щом участваш в толкова формации. Да, харесва ми да се занимавам и смятам да продължа. Много се радвам да чуя това. Гордееш ли се с този златен медал? Да, гордея се и с другите медали. Гордея се наистина. И с много труд постигнеш. Да, да. Това е най-важното. Трябва да се оценява труда. Ще те помоля за едно послание към децата на България, които се колебаят дали да се занимават с фолклор или да не се занимават. Какво би им казал ти? Ами да оставят компютрите, телефоните, таблетите, всякакви други устройства. Да излязат, не знам, да се запишат в някоя група или просто спорт някакъв да играят, отколкото да сме вътре. 100% сме сигурни, че сте останали очаровани от първото изпълнение за днес. Какво по-силно начало от изпълнение на Каба гайди? Сега, след като открием новия брой на Изворче, е време да продължим също толкова силно. За днес ви обещаваме общо 9 изпълнения. Следват номер 2 и 3. Това е детска фолклорна група Априлски звънчета към основно училище Васил Левски. Голяма част от тази групичка за първи път са на сцена и то доста отговорна сцена. Мисля, че се справиха отлично, за да получат този златен медал. Пеят песни от различни фолклорни области, за което много им благодаря и за усилията, които положиха относно представянето им на тази сцена. Най-малката участничка е на 4 години. Тя е от целодневна детска градина Априлчи в Априлци. Останалите деца са от първи клас, втори, трети и пети клас.
Какъв беше репертуара, с който спечелихте този медал? Репертуара беше различен. Имаше от тракийска фолклорна област, имаше от северняшка. Така и първата песен, с която се представихме, това ни е подарък от народната певица Гуна Иванова. Много се радвам за това, че участвахте. Честитя ви всички награди, които получихте, деца. Сега обещавате ли ми, че ще продължавате да се занимавате с фолклор? Да! Успехите тепърва предстоят. Сигурна съм, този състав е много силен. До нови срещи! До нови срещи ще бъдем, ще се срещнем в Хисар. Време, в Изворче винаги намираме време за една от любимите ни рубрики. Става дума за загадката. В този брой на предаването предстои да преминем през пълния регламент на рубриката. Първо ще ви припомним загадката от миналия месец август. След това ще ви съобщим верния отговор и ще обявим имената на победителите. Накрая ще ви зададем новия въпрос за новия месец. Но сега започваме с припомнянето на загадката от 8-я месец на годината. Разделете циферблата на часовника с права линия на две части, така че сборът на числата в едната половина да е равен на сбора на числата в другата половина. Припомнихме въпроса. Ето и отговора. Правата трябва да премине между числата 3 и 4 и 9 и 10. Сборът на 10, 11, 12, 1, 2 и 3 е 39. 39 се получава и когато съберем 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Припомнихме въпроса от август и съобщихме верния отговор. Сега да видим и чуем имената на тримата победители. DVD за верен отговор на загадката от месец август 2014 година ще получат Полина Иванова, град Кърджали, Мирослава Илиева, град Велико Търново, Пламен Асенов, град Априлци. Продължаваме по регламента на рубриката Загадка. Следва се съобщим новия въпрос. Ще го наричаме въпросът на месец септември. Как от триъгълник с едно рязане на ножицата можем да получим 4 ъгълни? За да решите тази задача, ще трябва да проявите съобразителност. Решавайте и се забавлявайте. Адресът ни за отговори е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фулклорно предаване Изворче. Телефонният номер на Изворче е 062 62 34 64. Имейлът на Изворче е izvorche@abv.bg. Отговорилите вярно имат шанс да спечелят награда. Наградата е DVD диск с народни песни и танци. Thank you.
Началото на 9-я месец от годината отбелязваме с 9 музикални изпълнения. До тук видяхме и чухме 4. Ето петото. Чичовите синове на чердака седат и ле-ле-ле-ле, надалец се канят, надалец се канят, на годежда идат и ле-ле-ле-ле, надалец се канят. Продължаваме с още песни. Следват шестото и седмото изпълнение за днес. Те са от Изворче за Изворче. Do radomirci, zaradi ništa ne.
познанство ще ви запознаем с един новосъздаден състав. Той е от мултиклуб Една земя, една сцена. Проектът е дело на децата и преподавателите от СОУ Васил Левски, Крумовград. Следват 8-то и 9-то изпълнение за днес. От нас, довиждане! Състав от Крумовград към СОУ Васил Левски. Работиме по проект Мултиклуб Една земя, една сцена. Децата са от различен етнически произход и играят български народни хора, което много ги запали. И са, предполагам, те ще ви кажат, с удоволствие играят и им е много приятно и се забавляват. Хареса ли ви на сцената? Да! А доволни ли сте от медала? Да! Каква е атмосферата в училището? И по-специално отношението към фолклора. Последните няколко месеца бяхме изцяло отдадени на танците и подготовката ни за този фестивал. Макар че повечето от тях танцуват само от няколко месеца, смятам, че се представиха на едно доста добро ниво и заслужават силни аплодисменти. Те го постигнаха само единствено от благодарение на любовта им към българските народни танци и към амбициите, които те имат да постигнат резултат. Но наистина успяха и те заслужават аплодисменти. Браво на вас! Браво, деца! Поздравления! Впечатлението от тук?
Много приятно изненадани, много спокойно протече самия фестивал. Благодарим на организаторите за подкрепата и за разбирането, понеже се наложи да сменим костюми. С удоволствие бихме дошли пак, с най-голямо удоволствие.